къса. О, Чао, Тендро. А не може да кажем. Не ме чекай, те ще бъдем, не ме чекай. Чао, Тендро, ай. Ти се върнем? Се върнеш? И то да се върнем. Като на всяка не идея колко. А ти да викаш сега, да се върнем. Ай, кажи чао, Тарик. Не съм за мен. Оставете! Види го, дека ме мучи, сега пак ти долу на кола. Коля ли ги да? Ай, дай, също му така. И така му съм се. Също му така. Боже ми се стол! Нека дина. Опа! Нека дина. Бяхме ли и Сашо, столите ли? Нека дина. Чао, Тендро. Ай, сега чао, Тарик. Дали? Кажеш ли? Дали? Чао, Тендро. Тендро. Ще да Чао, Тендро. по-гласно. Чао, Тендро. По-гласно. По-гласно. Ти чуеш? По-гласно е, защото ще водим на USP. Дай. Ме спит. Не спи, дай. Не си отмамат. По-яко ти кажа. Да. Чао, Тендро.